си ли кастриран? Как не ме обижда, белята? Аз искаш да я мълча ли сега? Значи тя да ме обижда лесбиката долу нас да я мълча. Няма как да стане аз да мълча. Ко се смееш, ма? Ко се смееш, ма? Ще ударя те, каже. Напроче ще изкарам направо хуя си сега и ще го бутам целия. Не е проблем. Не е проблем, че си лесбика. Ама тя, защо ми накърнява моето лично достоинство? Значи тя да ме обижда, да ме подиграва, аз да мълча. Няма как да стане аз да мълча. Съжалявам много. Не ми се смейте. Съжалявам. Тъкаме всички брутално по екрана и да спечелим играта сега. Къде гледаш? Цъкаме по екраните. Тя е много противна. Да, говоря се с мъжки си глас. На кой? Нещо лошо ли? Аз мога да бъда жена, мога да бъда и мъж. Аз съм две в едно. Успокоителни! DMS успокоителни за Рашко! Белята. Какъв човек подкрепеш, белята? Че мал точно така, нататъка сме. Нататъка линейката направо да звъна и да му викам линейката го прибира. Приляга ми. Карлукова, лудницата те зове. Вари се лекуема, айде ма. Вари се лекуема, грозно. Вари се лекуема, грозно. Вари се лекуема, грозно. Тихо диспансера, Преслава! Да бе, истински човек, хайде. И съкта ти дурата, да му крие. Много е сърдит, затова си е направил междуляците така. Козио, благодаря. Приятели, цъкаме, споделяме лайфа, нека да спечелим ние. Дайдеш на без рибоса хуя.